Това несъмнено е един от най-очакваните продукти на годината. Не изисква мрежова връзка, лесен е за инсталиране, предлага доживотно безплатно ползване и гарантира, че данните никога няма да бъдат загубени. Тази чисто нова интелигентна камера за наблюдение KANZUIA, произведена в Германия, се свързва директно с вашия смартфон, което ви позволява да се наслаждавате на ясно и плавно наблюдение в реално време по всяко време и навсякъде, точно както гледате стриминг на живо. Тази компактна камера има вградена литиева батерия с висок капацитет, която може да работи повече от 5 години без външен източник на захранване. Още по-впечатляваща е нейната независима свързаност, която не изисква Wi-Fi. Просто свържете телефона си за дистанционно наблюдение по всяко време и навсякъде. Доживотно безплатно мрежово обслужване. Не е необходим захранващ кабел или пробиване по време на инсталацията. Може да се използва перфектно и като видеорегистратор. С усъвършенствана технология, тя поддържа дистанционно управление и автоматично проследяване. Просто свържете смартфона си, за да преглеждате незабавно изображения на живо, да получавате аудио и да се наслаждавате на двупосочна комуникация в реално време. Записите се запазват автоматично и могат да се възпроизвеждат по всяко време. Освен това, вградената функция за нощно виждане осигурява ясни и детайлни изображения дори в пълна тъмнина. Интелигентната функция за откриване на движение автоматично открива подозрителни лица или опасни действия, незабавно задейства аларма и изпраща известия в реално време директно до вашия смартфон. Това е най-добрата интелигентна камера за наблюдение в света. С нея не е нужно да се притеснявате за безопасността на семейството си, дори когато не сте вкъщи. Предлагаме доживотна гаранция. Ако не сте напълно доволни, производителят гарантира пълно възстановяване на сумата. Ограничена по време оферта на половин цена, не я пропускайте.